Здравейте отново. Днес ще говорим за енергия на хармоничното трептене. Тоест, след като решахме малко задачи за хармонично трептене, е време да разискаме по-подробно какви са причините за това движение. Хармоничното трептене беше движение, което е колебателно и се преповтаря около някакво равновесно положение. Да, говорихме за силата, която предизвиква това движение, именно връщащата сила на еластичност, или ако беше при математическо махало, беше гравитацията. Но сега да разгледаме енергетично, какво кара това движение да се случва. Но преди да пристъпим към самото движение, към урока, да припомним нещо от 8 клас, а именно какво беше това кинетична и потенциална енергия. Първо нещо, преди да почнем и с това, да припомня закон за запазването на енергията, на всеки известен, то е универсален закон в Вселената, който казва, че енергията в Вселената нито се създава, нито се губи. Тя само се превръща от един вид в друг или може да се прехвърли от едно тяло на друго тяло. Тоест, никъде не можем да загубим енергията, нито можем да я създадем. И ние сега ще разгледаме какво се случва в математическо и също в пружинно махало, а и като цяло ще е при трептенията, какво се случва с енергията. Откъде идва и къде отива, защото казваме, че тя не може да нито да изчезне, нито може да се роди от някъде. Да, откъде идва енергията, трябва някой да заклати махалото първоначално, разбира се. Както ще го заклати, никой не го интересува, важно, че нещо трябва да вкара първоначално някаква енергия в тази система. Как се разпределя тя? Когато махалото се мести, то през цялото време преобразува кинетичната в потенциална енергия обратно. Но да припомним, какво беше кинетична енергия от 8 клас? Кинетичната енергия беше енергията на движението. Тя описваше движението. Това беше енергията, която се съдържа в телата, които се движат. Много ясно, че една кола, която се движи, носи много енергия със себе си и ако се блъсне в нещо, ще предизвика големи поражения. От какво зависеше кинетичната енергия? Ми зависи от две неща. Едното беше масата, а другото скоростта. Кинетичната енергия беразваме, разбира се, с E и индекс K, като кинетично. Междуто корена на думата, може да сте го чували при кинематика, кинезитерапия, кино дори. Това е движение. Оттам идва енергията на движението. Така, тя беше равна на масата по скоростта на квадрат върху 2. Какво означаваше това нещо? Че масата и скоростта оказват влияние на кинетичната енергия, т.е. ако увеличаваме масата и ако увеличаваме скоростта, кинетичната енергия нараства. Това е права пропорционалност, на един ред са написани умножение, така че това е права пропорционалност. Да, обаче скоростта е на квадрат. Това какво означаваше, че скоростта оказва доста по-голямо влияние, отколкото масата. И може да дадем пример. Ако една кола, да речем, ако увеличиме масата на една кола два пъти, или да речем, три пъти, за да бъде малко по-ярка разликата, ако увеличим масата три пъти и запазим скоростта, кинетичната енергия ще нарасне три пъти. Тоест, ако m стане три пъти m, кинетично ще стане три пъти по-голяма. Но ако увеличим скоростта три пъти, тогава кинетичната енергия ще се увеличи 9 пъти, т.е. 3 на квадрат, което е 9. Да, разбира се, по-наблюдателните от вас ще видят, че отдолу имаме един индекс, делено на 2, един коефициент, не индекс ми коефициент, което означава, че да, няма да се увеличи 9 пъти, ами 4,5 пъти, но както и да е, важното е да ви напомня, че когато имате квадрати или даже още по-високи степени в формулите, тогава връзката е доста по-силна, както вече сме го обсъждали. Така, това е енергията на движението. Другата енергия, която учихме в 8 клас, беше потенциалната енергия, другия вид енергия. И това се отбелязваше по този начин, е потенциално, е равно на m по g по h. Така изписвам буквата h, малко нали много хора се чуят, причи на r или нещо друго, както и да. Това обаче е гравитационна потенциална енергия. Ако си спомняте в 8 клас, ние тогава учихме само за нея, но аз ви споменах и така за общата култура, защото ето сега ще ни потребва. Потенциална енергия се въвежда не само за гравитация, ами за много други сили, които действат от разстояние. Т.е. действат безконтактно чрез някакво поле. Примерно гравитационното поле е пример за това, но може да се случва
И с магнитни сили, с електрични сили, че даже и с сили на еластичност, както днес точно ще разгледаме. И какво беше общото? Че потенциалната енергия всъщност е запасената енергия вътре в тялото, която още не е освободена. Нали? Ако трябва да измислим някакъв синоним на думата потенциал, то по-скоро това е възможност, някакъв запас от енергия, който още не е оползотворен, още не е пуснат на воля, ако трябва така да го кажа, нали, в кавички. В нашия случай потенциалната енергия е еластична потенциална енергия, ако разгледаме едно пружинно махало, примерно. Ето така, когато го разтягаме пружинното махало, ние извършваме някаква работа. Работата, която сме извършили, т.е. ние сме се изхарчили от нашата енергия, когато ние вършим работа, се уморяваме, харчим от нашата си енергия и сме вкарали вътре в махалото или по-скоро в неговата пружина. Това е запасена енергия вътре в самото махало, в пружината, и тя може по-късно да бъде освободена. Т.е. ако пуснем пружината, махалото ще почне да се връща наобратно. Т.е. може да превърне тази запасена потенциална енергия, която ние вкарахме чрез работа, от нашата си енергия, която сме получили, като сме обядвали, примерно преди малко. Така тази енергия се е превърнала в трептене на махалото. Или по-скоро на този етап в кинетична енергия, т.е. задвижване на това махало. Пък вече как ще стане трептене, след малко ще обясним. Така, т.е. потенциалната енергия, еластичната потенциална енергия, зависи от това, първо колко сме вкарали, като сме разпънали махалото, но от какво би могла да друго да зависи, като си замислите? Ами тя зависи от това колко сме разпънали пружината. Ако сме разпънали пружината повече, много ясно, че сме вкарали повече енергия вътре, и заради това всъщност това е по-голяма потенциална енергия. И ако сме смачкали, разбира се, той в обратния случай е валидно, винаги връщащата сила ходи към равновесие, нали, действа към равновесието, заради това всъщност потенциалната енергия и при свиване, и при разтягане се увеличава. И колкото повече е отклонението, т.е. колкото по-далеч сме от равновесното положение, толкова по-голяма е тая потенциална енергия. И другото нещо, от което зависи тая потенциална енергия, като се замислите, би трябвало да е самата тежест, не тежест, а самата твърдост, извинете, на пружината. Т.е. много ясно, че ако трябва да разтягате по-твърда пружина, така с голям коефициент на еластичност или съответно да мачкате такава пружина, може да вкарате много повече енергия в нея. Т.е. дори при малки свивания или разтягания съответно, можете да сложите много потенциална енергия вътре. И заради това всъщност еластичната потенциална енергия, ако направим опит и тръгнем да смятаме, ще получим следната формула. Така, е потенциално ще бъде равно на К по хикс на квадрат върху 2. К беше коефициента на еластичност, хикс беше отклонението, като съответно виждате, че то отново е на квадрат, т.е. изглежда отклонението е доста по-важно, доста по-голям принос има към потенциалната енергия, отколкото еластичността на пружината. Т.е. малки изменения, нали, когато имаме квадрат, малки изменения на отклонението водят до големи изменения на потенциалната енергия. Също както беше при кинетичната, малки изменения на скоростта V водят до големи изменения на кинетичната енергия. Така че ето това е новото нещо, еластичната потенциална енергия. Между другото, всичките тези енергии, щом са енергии, работа, енергия, топлина, всякакви такива неща се измерват в джаули. На тедените джаул. Ако случайно някой забрави. Така, най-общо да ви припомня отново за потенциалната енергия, ами тя не е нужда да е гравитационна, може да е еластична, може да е електрична, магнитна, ако щете, както ви казах примера, може да доведете и за силата на любовта. Всяка сила, която действа от разстояние, може да си измислите за нея потенциална енергия. Тя какво показва? Показва колко енергия е запасена вътре в тялото и тя може по-късно да бъде освободена и да се превърна в някакъв друг вид енергия, най-често в кинетична. Кога е по-голяма потенциалната енергия? Ми когато сме по-далече от това, което ни привлича. Най-лесно казано така. Т.е. когато сме по-далече от източника на тая потенциална енергия, по-голяма става, тя става по-голяма. Пример с гравитационната, дето сме учили от миналата година. С гравитацията, да, колкото по-високо се намирате над Земята, т.е. колкото по-далече се намирате от източника на това гравитационно привличане, толкова по-голяма потенциална енергия имате.
по друг начин тук за механичната, колкото за еластичната, колкото повече разтягате пружината, т.е. колкото по-далече сте от равновесното положение, толкова по-голяма е еластичната потенциална енергия. Окей, мисля, че до тук сме добре. Само да кажа нещо, план на урок няма да ви диктувам както в час. Просто ще го напиша отдолу в дескрипшена на видеото, може да го намерите, има линк и ще си го препишете в тетрадките или просто го ползвайте така. Както реши, там най-важните неща съм написал, за да бъде по-прегледно, когато преговаряте после, да ви бъде всичко удобно. Добре, значи това е потенциалната енергия, това е еластичната потенциална енергия, обяснихме и кинетичната каква е. Ами да разгледаме случаите как се преобразуват всъщност енергиите, конкретно в пружинно махало и конкретно в математическо махало. Ами, започваме с пружинното, защото ние почти, кажи речи, го обяснихме вече. Разпъвате пружината до максимално положение, даже защо да не вземем да го нарисуваме до някъде. Ето тук е равновесието. Не, това да е... Окей. Айде ето тук да сложим равновесието. Така. А тук да бъде най-дългата, най-голямото отклонение. И след това нататък още едно равновесие сложим, не е никакъв проблем за нас. Така, слагаме тук един пунктир. Горе-долу нещо такова. Какво се случва? Когато пружината не е разтегната, т.е. когато е в равновесие, кинетичната енергия, а не кинетичната, извинете, потенциалната енергия, ще бъде 0. Защо е 0? Защото тя, ако оставим така, тя ще стои по този начин. Ако никой не я пипа, никой не е вкарал енергия в нея, значи е 0. А и от формулата, ако хикс е 0, т.е. отклонението е никакво, в равновесие сме, тогава цялото нещо ще стане 0. Другото нещо. Когато разтегнем максимално пружината или максимално свия, тогава вкарваме възможно най-много енергия в системата, т.е. тогава потенциалната енергия е възможно най-голяма. Т.е. това се случва, когато отклонението всъщност е максималното отклонение, което още му казвахме, амплитуда. Все едно може да напишем ето така, може би ето така да напишем равновесие. Равновесие, а тук крайни положения. Крайни положения. Може би трябваше отново да го напиша, за да имам повече място, но както и да е, не е най-важното нещо. Така, крайни положения. Добре, ами в крайните положения е потенциално е равно на макс, т.е. максимално е това нещо. А в равновесното май няма да остане ново място. Както и да е. Свикнал съм на голяма дъска, но както и да е. А в равновесното положение потенциалната енергия е равна на 0. Добре, проследихме какво се случва с потенциалната енергия, един какво се случва с кинетичната. А ако се сещате от миналата година, те винаги се преобразуваха от една в друга и стига да нямаше някакви сили на триене, да няма загуби, тогава общата им сума с една пълната механична енергия на системата трябва да се остане същата, каквато е двайка преди това. Тоест, съвсем логично е кинетичната енергия да бъде наопаки. Тоест, в равновесието да бъде максимална, а в крайните положения да бъде 0. Да видим дали ще е така. Ами ако следим махалото как се разтяга и свива, когато то се намира най-горе, то се забавя и спира, сменя посоката си и тръгва надолу. Когато се намира най-долу, пак се забавя, спира, сменя посоката си и отива нагоре. Тоест, изглежда най-бързо преминава през равновесното положение. Тоест, когато е тук махалото, преминава най-бързо през равновесното положение, с най-голяма скорост е в равновесието, а с най-малка, че даже 0, е в двете крайни положения. Всъщност, точно обратно на потенциалната енергия. Дали може да го вмести тук? Айде с червено, за да се отличава. Ето така. Е кинетично в равновесието. Е максимално. А пък е кинетично в в крайните положения е равно на 0. Тоест точно наопаки на потенциалната енергия. Това е така, защото кинетичната енергия зависеше от скоростта. Масата не се променя.
но зависи от скоростта. Тя се променя. И скоростта е най-малка в крайните, най-горе, най-долу и най-голяма в равновесието. Ето, затова кинетичната енергия там е най-голяма. И всъщност, какво се случва по време на трептенето? Ами, постоянно кинетичната енергия се преобразува в потенциална и обратно. И това се преповтаря точно със същата частота, с каквато се преповтаря и самото периодично трептене. И това е за пружинно махало. Да видим как стоят нещата при математическото махало. Изглежда ще бъде същото, само че този път кинетичната енергия, потенциалната енергия, извинете, този път ще бъде не еластична, ами добре познатата ви гравитационна потенциална енергия. Нека да илюстрираме сега и за математическото махало. Айде, ето тук. Така. Ето ви го математическото махало. Тук пускаме някакво равновесие, нали все пак да закачено на нещо. То си извършва стандартните трептения, за които сме говорили. Така, ето така да го покажа. Та, когато е най-долу, айде тук да го сложим това 1, 2, примерно да го кръстиме. Когато е най-долу, потенциалната енергия, гравитационната потенциална енергия е равна на 0. А пък когато е най-горе, ето тук е 3 да го кръстиме това третото положение примерно. Ето така, тук потенциалната енергия е максимална, защото тя зависеше от маса, гравитация и височина. Ами масата не се променя, гравитацията не се променя, всички сме на най-съща планета. Височината е това, което се променя. Колкото по-високо отива, толкова по-голяма потенциална енергия. А най-ниско тук на нулевото ниво е 0, разбира се. Какво става с кинетичната? Ами, като пуснете махалото да се заклаща, в началото то е на високо, има голяма потенциална енергия, кинетичната е 0, защото е спряло, то е в най-крайното положение. Но като го пуснете, то започва да се засилва, заради гравитацията пада надолу. И кинетичната му енергия нараства, а пък потенциалната спада, защото става по-наниско. Тя зависи от височината. И скоростта пък нараства, това означава, че пък кинетичната нараства. И най-долу кинетичната енергия е максимална, потенциалната е 0. Т.е. точно обратното е кинетично. Това е за крайно положение тук. За 1 и 3 е кинетично е равно на 0. А пък ето тук е потенциално е равно на... глупости говоря. Да, не. Е кинетично, искам да напиша. Е равно на макс. Ето така. Тоест, в горните положения 1 и 3, там където е високо, потенциалната е максимална, кинетичната 0. В най-долното положение кинетичната е максимална, а потенциалната 0. Защото е на нулева височина и с максимална скорост. А пък горе е с нулева скорост и максимална височина. Това е причината. Тоест и при математическото махало трептенето се извършва, защото през цялото време енергията се превръща от кинетична в потенциална и това се случва периодично със същата частота, с каквато се случва и трептенето. Добре, това обаче кога ще може да се случва? Например, и към последното нещо. Нали, всеки път в учебниците по физика пише някакви идеализирани неща. Защо ги учим толкова идеализирани? Ами за да бъде по-лесно. В реалния живот нищо такова няма, нищо не е толкова идеално, колкото изглежда тук в учебника. Но когато ние се научим в този идеален случай, този модел, който прилича на действителността максимално много, но не напълно, ние можем след това да се справяме и с реални истински проблеми. Какво се случва? Действително, знаете, че ако пуснете едно махало и го заклатите, то дори да може много време да се заклати, рано или късно ще почне да става все по-слабо и по-слабо това трептение. Особеното, което не всеки се сеща, освен ако не е направил опит или не е учил или нещо такова, че всъщност ако наблюдавате, ще видите, че частотата си остава една и съща. Частотата, както говорихме, зависеше от самите свойства на махалото, примерно от пружината и масата, или в случая на математическо от дължината и от гравитацията. Да, частотата и периода си остават едни и същи, но това, което се променя е амплитудата. Т.е. максималното отклонение става все по-малко и все по-малко и накрая става даже 0. Защо става така? Ами, точно защото
това трептене не е абсолютно безпрепятствено. Тая пружина не е идеална, вътре могат да се късат някакви неща, може да се разтегне трайно, да не е идеално еластична, да бъде пластична. Пластичното е обратното на еластичното, т.е. когато смачкате си става смачкано. Може въздуха да попречи, може да има триене, ако беше върху повърхност някаква да се драска. В случая на математическото пак триенето на въздуха може по някакъв начин да се разтяга нишката или нещо такова да се получава. Но най-вече основната причина са силите на триене и съпротивление. Те винаги сочат на обратно. Т.е. винаги са наопаки на движението и винаги пречат. Винаги губят от енергията. И заради това енергията на трептене става все по-малка и все по-малка. И със всяко трептене, със всеки период се отклонява на все по-малко разстояние, т.е. става все по-малка потенциалната енергия, оттам и все по-малка кинетичната, а пък то докато се движи харчи още от кинетичната си енергия, защото намалява кинетичната си енергия, защото има съпротивление на въздуха, триене и други такива неща. Т.е. в реалния случай трептенето затихва и накрая става нула. На това нещо му казват, разбира се, затихващо трептене. Т.е. трептене, което чиято амплитуда постепенно намалява с времето. В началото обяснихме, че всъщност няма къде да изчезне енергията, тя няма как да я унищожим, няма как да се изпари. Къде отива тая енергия? Може би повечето от вас се досещат, че тя всъщност се превръща в топлина. Тоест, като имаме триене, какво се случва, че ако вземете и си триете ръцете, усещате топлина. Тоест, това триене се превръща вашата енергия на движение на ръцете в топлина. Случва се, защото молекулите се блъскат една в друга, а по-силно разблъскване на молекулите води до по-силно клатене на молекулите или още градивните частици, ако тя така се изразя. По-силното клатене означаваше по-голяма температура. Тоест, по този начин сме превърнали част от механичната енергия, т.е. енергията на движението, тази, която е била или кинетична или потенциална, сме превърнали в топлинна енергия или по-скоро вътрешна енергия, която е вътре в махалото или в въздуха около него. Тоест, превърнала се в топлина. Тя може да е много минимална, но все пак съществува и тя се разсеива постепенно. На това нещо му казват затихващо трептене. И ако трябва да направим нещо като графика за него, между другото, как изглежда, примерно най-отгоре, ако няма място, но то ще се види, това е обикновено незатихващо хармонично трептене. Ако беше затихващо, щеше да изглежда някакси ето така. И тук маркера малко прецака нещата нещо. Тоест виждате, че амплитудата постепенно става все по-малка и все по-малка, докато тук си е равна през цялото време. В реалния живот трептенията винаги са затихващи. Може да са много слабо затихващи, но все пак затихват. Това се случва и в телекомуникациите при електромагнитните вълни, при сигналите. Когато искате да изпратите сигнал по оптичен кабел, който е трансокеански и отива чак до другия континент, много ясно, че сигналът ще затихне по време на пътуването си, защото ще има винаги някакви загуби. Част от сигнала ще се разсее, част от него ще се погълне, ще се превърне в топлина и какво ли още не. Затова са ни нужни специални усилватели или специални хитри кабели, които да предизвикват самоусилване и всякакви други такива неща, за които ще учите по специалните предмети по-натам. Общо взето, това е за енергията на трептенето, на хроничното трептене. Следващия път ще говорим за резонанс и всъщност това как да се справим с тия загуби, ако целта ни е да искаме да продължава да трепти тази система или как нарочно да предизвикаме загуби, за да спреме трептенето. Защото знаете, в някои случаи искаме да не се клатушка всичко, а в някои случаи целта е точно обратно. Както и да е, прегледайте плана на урока, вижте си в учебната тетрадка задачите, в учебника прегледайте всичко, ще ви сложа някои там клипчета да гледате. И общо взето, мисля, че се справяме доста добре. Или поне аз така си представям. Надявам се, вие да се държите достатъчно отговорно, но когато дойде време за изпитване, ще видим доколко сте се справили. Надявам се наистина да изкараме годината не само добре, и даже по-добре от предишните пъти. Благодаря ви за вниманието и желая приятен ден!
Чао!